Здравейте с нашата втора презентация или нашето първо упражнение, наречено мигане на светлодиод. Тук ще направим най-простите хардуерни връзки и ще напишем един от най-простите софтуери, за да можем да навлезнем в материала. Описание на упражнението. Ще се занимаем с микроконтролерите, в частност Arduino Uno. Ще се запознаем с тях и по-точно как да ги използваме. Ще реализираме една електрическа верига и ще напишем код, с който ще може да съживим светлодиода. Какво ще ни трябва? Микроконтролер Arduino Uno, бредборд, светлодиод, резистор и проводници. В следващите слайдове ще можете да разберете конкретно за всяка една част, за всяко едно пособие, какво представлява и как се работи с тях. Първо, микроконтролера Arduino Uno. Него го използваме, за да захраним светлодиода, т.е. през него ще мине тока, който ще подадем към светлодиода, за да може той да свети. Също така, Arduino Uno има процесор, на който се записва код, софтуер, който предварително сме написали в подходяща за него среда. И този код ще бъде предаден върху светлодиода, за да може той да работи по начина, по който желаем. Като ще използваме напрежение 5 волта от един от изходите на Arduino-то. Това са снимки на двата микроконтролера, с които основно работим. Arduino Uno и ChipKit. Arduino-то е синьото, във ваше дясно. Червеното е ChipKit-а. Това е процесора на Arduino-то. Това са изходите, с които работим. Ще работим с дигиталните изходи. Тук са 3 волта, 5 волта и земя, а това са аналоговите изходи, които в случая няма да използваме. Бредборда. Той се използва за осъществяване на връзка между компонентите. В частност, нашите компоненти ще бъдат резистор и светлодиод, които ще бъдат свързани към Arduino. Съответно, може да навържем и други интегрални схеми. Като за какво ни помага бредборда? За това, че няма да има нужда да запояваме, т.е. директно ще навързваме компонентите, без да ги спояваме един към друг и да си създаваме излишна работа. Има шини за захранване и земя вертикално, са тези за захранването и земята. Има и шини за сигнали. Те са хоризонтално на бредборда. За какво по-точно говоря? Сега ще видите. Ето, тук, хоризонтално, от A до J на малкият бредборд. Тук с големи букви на големия бредборд, от A до J. Виждате входчета, в които можем да сложим проводник или крачетата на светлодиод или нещо подобно. Като хоризонтално разположените крачета, едно редче от тях, ако примерно в първото входче сложим проводник, който е свързан, да кажем, към Arduino-то с някакъв ток, този сигнал, който идва от Arduino-то, директно се предава по хоризонталата на всяко едно от тези съседни входчета. Тоест, ако сложим в А 5 волта, ако подадем в А, 5 волта текат по цялата линия. В Б, С, Д и Е хоризонтално. Така, ако сложим в плюса някакво захранване, някакъв ток да тече, той автоматично протича по вертикалата. Не по хоризонталата, а по вертикалата в случая. Ето така, както е начертана червената линийка. Ако сложа в първото кръче 5 волта, те директно текат по вертикалата надолу. Така.
светлодиода, резистора и проводниците. Това са управляваната част, като светлодиода се използва за индикация на правилна работа на качения код. Тоест, ако светлодиодът работи по начина, по който ние сме създали кода, значи сме си свършили работата. Тоест, ако искаме да мига и той мига, значи всичко е правилно. Като използваме резистор, който предпазва светлодиода от изгаряне, намалявайки напрежението върху него. Какво имам в предвид от законите на физиката, в частност на електротехниката, знаем, че при последователно свързване, т.е. нашият светлодиод е последователно свързан с резистора, при последователно свързване напрежението се разпределя равномерно, т.е. част от напрежението ще падне върху резистора, а друга част върху светлодиода, тъй като нашите светлодиоди не могат да работят с напрежение от 5 волта, които ние ще подадем от микроконтролера, се нуждаем от този резистор, за да ги изгорим. Така, проводниците съответно провеждат управляващия сигнал от микроконтролера към бредборда и съответно от бредборда към резистора и светлодиода. Това е нашата кутия с проводници, с която вие ще можете да работите от късички към по-дълги проводници, в зависимост от разстоянието. Така, това са светлодиодите, бял, жълт, червен, зелен и син, а това са резисторите от по 220 Ома, с които ще работим. Сега, след като вече ви описах всичко свързано с хардуерната част, можем да преминем към софтуерната част или source кода, с който ще оживим схемата. Ще ви обясня подробно всяка част от този код. Ако някой се е занимавал с езика си, ще му бъде много лесно, тъй като езика за Arduino, както вече сте научили от предишната презентация, е C-like. Но дори да не сте се занимавали с програмиране, не мисля, че ще ви бъде трудно, ако слушате внимателно. Така, какво пишем в средата? За код. Първоначално си въвеждаме една променлива. Първото е името на променливата, а второто е името на типа на променливата, а второто е името на променливата. Типа на променливата е int. Integer от английски. Това означава, че ще бъде целочислено. Ето в случая целочислено число, т.е. няма да имаме число с запетайка. Името сме си го избрали произволно. В случая сме написали LED, пак от английски, което означава светлодиод. Но тук можем да напишем всичко, което пожелаем. Не е задължително да пишем LED. Може да напишем, примерно, PIN, дори на български може да напишем с латиница светлодиод и така нататък. Това не е от значение. Въпросът е стойността, която ще му дадем. Пишем равно 4. Тази стойност е много важна, да запомните какво са написали тук. Защото по-късно, където ще използваме, тя отговаря на пина, който връзваме с Arduino-то. Дигиталния пин. И за това трябва да внимавате кой номер сте задали, защото този номер ще очаква после да получи някакъв код от Arduino. Така. Void setup. Това е функция, която си създаваме сами. Казва се setup и от тип void. В скобите нямаме нищо. Това са големите скоби, които определят тялото на тази функция. Тоест, какво ще прави тя. В тялото и какво имаме? Имаме pin mode. Това е предефинирана функция в средата за програмиране на Arduino. Какво означава предефинирана за тези, които не знаят? Че тази функция някъде в библиотеките е записана и когато я извикаме по този начин, в смисъл това име е задължително pin с малка m голямо mode. Задължително да е изписана по този начин и когато е изписана по този начин, средата за писане на код веднага си казва, това го има в една от библиотеките и там е записано как работи. Тук по тази част ние не пипаме нищо. Като единствено, което трябва да направим е да зададем две неща в малките скоби.
Първото нещо, което ни изисква тази предефинирана функция, е да й кажем в кой пин, т.е. в кой вход от Arduino ние искаме да създадем нещо. В случая, ние вместо да напишем 4, използваме името LED. Когато програмата види LED, тя автоматично го свързва с числото, което сме задали 4, и т.е. тук ще извика четвърти пин. Като му казваме запетайка и му казваме какво да прави този пин. Ето тук второто нещо е какво да прави. Тук може да бъде output или input, записани само с главни букви. В случая казваме output. Това означава, че на пин 4 ще имаме изход от out. Тоест, кодът, който ще бъде качен на Arduino, ще бъде предаден на нещо, т.е. ще излезне от него чрез пин 4. Този пин 4 ще бъде свързан с нашия светлодиод. Т.е. кода ще премине по проводника и ще отиде към светлодиода. Така. Това е, което прави функцията voidSetup. Следваща функция, void loop. Пак казвам, за тези, които се занимавали с C, знаят, че имаме main, която ни е основната функция в C езика. Тук основната функция се казва loop, тъй като това е един цикъл, който постоянно се върти, това, което се случва в тялото. Така, тя от тип void, това няма нужда да го коментираме, това си е задължително void loop, също както void setup, това са задължителни имена, които трябва да използваме. Така, в скобите отново нямаме нищо, малките скоби. Какво се случва в тялото? Тялото е определено от големите скоби. Имаме Digital Write. Това отново е предефинирана функция. Тези имена се помнят на Исус, защото езика си ги знае и си ги търси в библиотеките. Digital с малки, главно W, Write. Така. Отново ни изисква две неща, за да може да работи правилно. Първото нещо, което трябва да въведем в малките скоби, е отново номера на пина, с който работим. Пишейки LED, автоматично ни казва работи с пин 4. Като казваме write, т.е. пиши върху този пин. Т.е. какво му задавам. А това, което му задавам, т.е. това, което му пиша, е след запетайката. И му казвам high. Тук може да бъде high или low. Както при pin mode беше output или input, едно от двете. Тук може да е, при digital write може да е high или low. В случая му казваме high. Какво означава това? Че на pin 4, който сме задали LED, на pin 4 му казваме high. Тоест, прати там сигнал. Тоест, вдигни. High означава вдигни, нали, високо, което означава в случая да се подадат тези 5 волта към светлодиода, при което той ще засвети. След това даваме delay 1000. Какво означава това delay 1000? Delay отново е предефинирана функция, която е добре да се слага след всяка подобна функция. Digital write, както виждате, ако тук нямаше delay, тези две функции щяха да се изпълняват много бързо една след друга. И е хубаво да сложим този дилей, за да може всяка функция да се изпълнява последователно през известно време, тъй като кода работи много бързо. И в случая ние искаме да видим едно мигане на светлодиода, което няма да успеем да забележим с просто око, ако го няма този дилей. Така, този дилей казва изчакай преди да изпълниш следващата функция. Като какво е изчакването? В скобите на дилея, числото, което напишем, така е програмиран кода, че го приема в милисекунди. В случая задаваме 1000. 1000 милисекунди отговарят на една секунда. Тоест, напишем ли дилей 1000, това означава изчакай една секунда. Така, след като вече сме дали high и светлодиодът е засветил, му казваме изчакай една секунда и digital write let low и изгаси светлодиода. Отново digital write,
т.е. пиши върху къде LED, т.е. върху четвъртия пин, какво low, т.е. не му подавай сигнал, един вид пъдни, което означава, че тези 5 волта няма да минат през светлодиода и той ще изгасне. След което даваме отново дилей 1000, което означава изчакай още една секунда. Защо го даваме този дилей 1000? И той отново е много важен, защото, както казах, тази функция void loop е цикъл, loop от английски цикъл. Това означава, че в момента, в който стигне до края, а това е края, тази функция ще се изпълни отново и отново и отново, докато не прекъснем сигнала. Тоест, когато светлодиода е изгаснал, е в позиция low, даваме дилей 1000, т.е. изчакай една секунда и това, което ще се изпълни, ще бъде Digital Write High. Т.е. след една секунда светлодиода отново ще бъде в High, т.е. ще засвети отново. След това пак дилей една секунда, изгасни, изчакай една секунда, светни и така, докато не спрем подаването на сигнал. Тук мисля, че не се вижда затварящата скоба, но да знаете, че това е краят на нашия код. Този код трябва да го научите добре, за да може да го използвате при практическата част на нещата. Ето, това е снимка на завършеното свързване, което трябва да получим. От тук, чрез USB кабел, ние ще прехвърлим source кода, който вече сме написали, от компютъра към процесора на Arduino-то. Той ще се запише тук и след това от тук, от 5 волта, ще дадем ток към Arduino-то, а ето тук се намира нашия четвърти пин, който използваме. От тук ще премине нашия код, който съответно, както вече пояснихме, ще накара светлодиода да мига, да светва и да изгасва през една секунда. Ето тук свързали сме го с плюса, 5 волта, които дават сигнал към резистора. От резистора преминава към едното от кръчетата на светлодиода, а от тук идва кода, който казва светни и изгасни на светлодиода. Съответно, в втората ми презентация ще видите по-подробно как се свързват всички части и ще получите представа как ще станат нещата. Така, сега една лека проверка на знанията. Съответно, ако искате да видите колко сте научили, ще си отговорите на тези въпроси, като ако имате неясности, може да погледнете презентацията отново или да попитате на място в клуба. Първи въпрос: как работи функцията Delay? Втори въпрос: коя команда пишем на дигитален пин на микроконтролера? Трето: как работи PWM-ът? Като това трябва да го знаете от предишната презентация. Как разбираме, че даден пин е PWM? Това пак е от предишната презентация. Какви стойности могат да приемат аналоговите пинове? Коя е командата за дефиниране на пинове? Дали са входове или изходи? На този въпрос и на този въпрос се има в предвид коя е преддефинираната функция, в случая за писане, и тук коя е преддефинираната функция, дали пиновете са входове или изходи. Благодаря за вниманието. Надявам се, че съм била от помощ. Сега да преминем към практическата част на нещата. От тук ще вземем захранване, което е свързано към компютъра. Това е нашия микроконтролер Arduino Uno, бредборд, резистор с 220 Ома, светлодиод и проводници. Първоначално взимаме един проводник, който свързваме към 5 волта на Arduino-то и плюса на бредборда.
Като тук автоматично по цялата дължина текат 5 волта. След това свързваме резистора с плюса и някой избираем вход. Тук. Дългата част на светлодиода, т.е. плюса, свързваме съседното на кръчето на резистора и едно избираемо. След това още един проводник, който е съседен на второто кръче на резистора, го свързваме с четвърти пин на Ардуиното, тъй като така вече сме го задали в кода, който е качен. Сега остава само да свържем и ето го резултата. През една секунда светлодиода мига и гасне, в зависимост от дилея, който сме му дали.